Добре дошли в моят канал. В днешното видео ще играем Brawl Stars и значи днес трябва да стане на 1800 купи, да дигнем Примато на 15 ранг и ще дигнем този Дарио на не знам кой ранг. Ето го и първият ми Star Power. Да. Това още не съм го отключил. Всъщност отключил съм го. Не съм. Няма значение. Значи сега, днес трябва да направим. Ел Примо и Дарио на по 15 ранг. Тъй че хайде да започнем. Играем Social Down. Така. И така хора. Давай започнем. Така. Мале. Също опра. Мали. На една плюнка ми беше. Добре. Не започваме добре. Не започваме никак добре. Така. Втора битка. Този трябва да я бия. Сега съм надъхан да бия. Надъхан съм. Така. Дай по-бързо, бе. Айде. Накрая. Давай, Бу. Убия го. Така. Така те искам. Ще замина тези 4 джама. 2 джама дай. Изчакай малко, бе, на малко кръв съм, бе. Не, бе, човек. Как може? Мале. Защо губя? Плюсъм на купа. Това не мога да не дигна нищо. Не дигам никакви купи. Това е паси. Така. Кога ще бием? Here. Така. Ето го. Добре. Ще ми стане на мен. Едгар го уби. Прямо уби код. Останаха 5. Надявам се да не оставам с Едгар. Ето го Дарио. Така, много да презаредим. Това защо не ми дава? Да си ползвам гаджета. Айде, мами, байде. Естествено, човек, те ми правят 2 в 1. Мале. Искам едно Виктори. Роял. Не може така. Добре. Значи, ако искате да снимам още клипове на този на Brawl Stars, ударете по един лайк. Ако искате Brawl Stars да стане наша поредица за игра, да играем често. Така. Хайде ла. Ето го Едгар. Добре. Няма се замесвам сега с теб. Така. Ето го Франк. Мале, няма да мога. Хайде. Кой ще ми дойде? Мале. С Франк ли оставам, човек?
Хайде ла. Защо? Беше ми на една плюнка. На 2 удара ми беше. Добре. Няма значение. Супер епик, супер. Преди малко само искам да ви кажа, че ми се падна Legendary. И да, другото, както виждате, сме близо да станем на 1800 копита и че трябват ни 2 викторита. Така. Трябват ни 2 викторита да победим. Хайде. Давай. Тук е отгоре 2 франка. Пъти франка. Супер хора. Не губиме първи път. Лава беше първата примател. Примо. Супер. Така. Добре, сега колко кръвшим. Мала. Добре, спасих се. Колко кръвшим. Нита, смачкай го на. Браво. Сега можем да се бъдем спокойни. Хайде ла. Мале. Разчупим това набързо. Ей, този е с ултимейт. Останахме тримата. Хайде бе. Идвам колите. Yes, бе, Виктори. Това записах ли го добре? Добре, минахме си тези 2 гласта. 434 точки. Така, трябват ни кредити. Ей, коинс, добре и това става. 1760 коинс. Така, колко кредити щяхме да вземе? 200. 200 кредита. Добре. Тук ще вземем джамове. Малка му. Ще ни трябва... След като вземем тези 200 кредита, ще ни трябва 5 кредита, за да вземем франк. Да. Ето ще взема франк. Както виждате, така ще спирам с него. После ще взема Роса. Тук Тик. После Пам. Мортис. Тук не знам кой на какъв реар. Супер реар Пени. Гриф. Макс. Тук ще взема Леон. Тук Рико. Едгар ще го взема доста по-скоро. Митик, този, как се казваше, Байрон. Суперер, Гус, Пайпърката. Санди, Бибито и Нани. Ще взема тук Нани. Тук ще взема Сквик. От тук. Тук гаранция вземам Бони. А тук Амбър. Тук вземам този новия, забравих как се казваше, Ханкли. Честър. Друг епик. Митик, Спроут. Гари и друг легендари. Няма значение. Да почваме да продължаваме битките, защото няма много време. Направихме Виктори най-накрая и
искам само... Де затвори, бе? Чакай. Малко ни трябва. След тази битка. Надявам се да победим. И Смак ще покаже едно нещо. И така, хора, време да ви покажа две добри новини и една лоша. Най-накрая сме на 15 ранг. И... вземе нещо реарско. Дай нещо пролер. Хайде. Накъмо. Да, на 1800 купихме. Което означава, че ни стават нещо неща. Ето. Два джема и които сега ще го вземем. Точно, хора, имаме нов бройлер в този епизод. Ето, накрая на епизода нов бройлер. Най-накрая. Така. Завършваме супер добре видеото, което супер много се радвам. Fuck it's my game. И това беше на хора, да не бе харесал. И до скоро. Изчакайте.